И Коста Пичаги, аз съм какво каза, Майнкрафт пред България съм, епизод 1. Днес ще ви малко поразкажа, Абе ще ви покажа как съм се развил и така глупости. Аз тук не знам защо. Имах ранг Legend, но просто така ми го махна след първия месец от Рад 3. Пак заплатих си за елит, но вижте какъв ми е префикса. Така че малко странно. Така, да ви поздравят, кажете си на YouTube. Така. И да, да си покажа тук. Да го махаме. Добре. Меч. Колко са меч? Днес бих вали БГ, пусна ми 3 легендарки и един фул лук и един фул меч. Но я взема броен, стои имаше някакви и на хрита си. Така. Колко фул? 5 меча и един шарп 4, към да гледам брекинг 3. Продавам всички неща, ако някой поиска. Така. Чакай сега. Няма си не представя колко се да има. Знам, че имам малко на гърбика. Абе, да кажем всичко без един нагърдник, трябва да си начинам на един пак 4. И да. Сега. Да ги поставим. Така, май съм се чувал от сега слабо, бех далеч от микрофона. Така, няма смисъл от това, което казвам в клип. Да. Така. Тук ще го оставя. Така. Хом. Да, сега. Дел хом, XP. Дел хом... Мина. Сте глупости, бе! Буфи. Това кварц може да ни потрябва за другия епизод. Кога ще правим къща? Готов. И така. Home bedrock, нищо скромно, нищо. Така, само два честа са минали. Нищо няма тук. Home gosh. И тук вече нещо там да. Съм пуснала F3. Така. И това е моя хоум. Тук живе всичко двама. Няма ги казвам, не ви трябва. Някой друг път мога снимам си с тях. Така, тук неща за плошенки, глупости. И натам вече размещаме оцелите. Така, тук ние ходят на евенти и не знам защо. Аз не видя какво може да има от евент. Така. Еми и това е общо взето. Някой друг епизод ще направи томбола. Абонирайте се. И ляхте клипа. Може би трети епизод или четвърти ще има така томбола за фул меч, сет и легендарка. Легендарки. И да. Това мисля да е.